Аз ще го довърша. Да му ги махна? Да. Я ще му ги махна, чакай. Добре, аре махай му ги. И аз съм на това, бе. Присъдачите. О, брат, ма той ми взе Господин Маймуна, добре ли сте, бе? Чай, бе. Да, бе, аз съм присъдачите. с минус 180 хиляди. Яла до банка, аз ще ти дам едни къси. Абе, то банката не бачка, бе. Как те не бачка? О? Абе, дядо Боже! Беги! Кажи ми ти как ще Запалихме се, беги! Браво, бе. Така ли се кара, Не, бе? Брачет, нищо лично, ама... Мога ли да попитам какво ти се е случило с колата, бе? чао, заради. Много неща. Абе, тя прилича на сдъвкана, изповръщана и сплюта. И срана. Ще ме извиняваш много, ама... Така кола... Никога не съм виждал. Това изобщо може да върви, бе. Бе, господин механик, ви имате ли силите това да го оправите? Добре, Искам да го видя това. добре. Искам да видя как ще го оправите. Сега ако го оправиш, тук ще ти изръса, не знам, 3 протеинови барчета. Не, пари. Да, няма пари в него. Шанс. А? Това искам да Пепси видя. сигурно. Чай. Чисто много е променено, че аз пускам. Очите ли нещо ми... Не, при мен е сплескана. Аз ти казвам, той няма оправя. Стана. Нищо лично, ама аз ви казах, че няма да го оправите това. Къде е механика? Къде да го знам, бе, дали само майка? Баща иска да му стане. Чакай, сега ще му звънна. Нищо, чека пари искам да му дам. О, Дихай, башляда. Абе, господин механик, она червената кола не оправихте, ама носа ви втория рунда пром, искате ли? добре. Айде пристигай на механици да видим дали ще оправиш това. Айде го видим сега. 2 hours later. Тук аз ти носа БРЗ-ката да. У нас червената не Си оправи. почна 1 милион. Даваш ми 1 милион. Няма да ти дам 1 милион, ти погодя ли за един ремонт, бе? Ти тук искаш да ме изцъркаш като такова, бе. Как му се викаше? Лимон с окостисквачка. Дай да оправим да видим сега. Добре, момче, Айде, да бъде. втория рунд ти давам шанс. Само Давай, стой и да видим. гледай. Айде един от механиците да Дай да видим колко си кадърен. Не можеш. Дай, механик, Не, аз дай. съм втори. Пак. Дай, ус, дай. Ус. Оп, трак, тик, чоп. Врум. Готово. Чак, Я, чоп. по-още смачка, Ама ма. трябва да влезеш, трябва да влезеш. Влезни в колата, излезни от Абе, колата. бягай, на бе, шофьорското топчо. място. Топчо, спри се, бе. Абе, не да я поправяш пак, бе. Абе, Майко, това тук механик му. Абе, пандата ще оправи по-бързо от тебе, бе. Вижу какви малки пръща има, направо влиза на всички болста. Направо влиза и всичко такова, сващи на мате, всичко да Панда, я влез разчегърпва. карусерията. Двигатели, акумулатори. Там е. А защо не Абе. съм там, бе? Абе, брате, какво прави? Са сетиш. Айде сега пише една фактура на Дей. 95. Не дей блъска, бе, резетката по-скъпа. Абе. Ти го си блъскал, бе. Мамичката ти на тебе. Гледай какво направи, гледай тебе раса. Влук кукер. Few moments later. И сега ще го оправя сега.
братче. То къде ли на, бе? Чакай, стой. Абе, братчет, ти къде ли на, бе? Път, полетех си, брат. Хеликоптер. Ама, какво се случи, бе? Като гледам книжката майти от Зая Вайо. Ама, ти се обърна и полетя, бе? Два пъти отгоре, така, като парашют го свърли. Да бъде смърт! Да, бе, аз ти казвам, книжката ти от Зая Вайо с играчка за момиче.